тук ще призная нещо. Операцията е провалена. И сега обяснявам защо. Най-голямо съжаление. Подчертах, че на 7 март служителите на областната дирекция на МВР във Велико Търново са предоставили видео, фотозаснемане, скици и планове на жилището на Петко Петков, на служителите на отряда за борба с тероризма. В тази връзка, по необясними за сега причини, искам да изтъкна, че на 13 март 2014 година, в деня преди провеждането на операцията, двама служители на областна дирекция на МВР във Велико Търново са направили заснемане на къщата на Петко Петков. Заснемането предишното, което е предадено на съответните служители, съгласно координацията, организацията на операцията, е извършено от служители на районно управление полиция Горна Оряховица и там не е имало съответните проблеми. Тук, без да е съгласувано, резолирано, заповядано, разпоредено или както искате го разбирайте, от директор на Главна дирекция Национална полиция, от командир на специализирания отряд за борба с тероризма, от директор на областна дирекция на МВР, двама служители на МВР, т.е. на областната дирекция Велико Търново, отиват и заснемат къщата на Петко Петков. Същият ги забелязва и се скрива в къщата си. Последствие същите две лица, които са биле, подчертавам, цивилни и са снимали къщата, на улицата, която се намира пред къщата и около къщата, осъществяват контакт с полицейски патрул. Всъщност там в Лясковец така са се живели. Винаги е имало полицейски патрул между къщата и училището, с оглед Петко Петков да не стреля по децата. Те осъществяват контакт с униформените служители. Дават камера, един от служителите, т.е. цивилният служител на областната дирекция на МВР, дава камера, с която униформеният служител да заснеме къщата на Петко Петков. Униформеният служител влиза и снима вратата. По указание на така наречения цивилен оперативен служител звъни на вратата, търси и вика Петков, в същото време снима. Трудно обясними действия. На практика, след като приключва със снимането униформения служител, се връща и предоставя камерата на цивилния служител на областната дирекция на Министерството на вътрешните работи. Имам съответните докладни записки от служителите на специализирания отряд за борба с тероризма. Главна дирекция Национална полиция, служител, който отговаря за операцията, директора на Велико Търново, директора на полицията. Ето ги, ако някой иска, може да се запознае. Че не са разпореждали повторно заснемане, филмиране на къщата. Това са някакви своеволни или не знам какви действия. Тук най-притеснителното е следното, че след като установяват, че са забелязани от Петко Петков, двете лица, оперативни служители, споделят това с униформените, които не знаят за операцията. Но оперативните служители знаят. Те са били на другата сутрин в присъствието на баретите и около щаба. Тоест, те не са докладвали по надлежния ред. Не знам защо са снимали, не знам каква е била тяхната цел. Най-интересното е, че директорът на областната дирекция на МВР твърди, че в 17 часа му е докладвано, че е направено повторно заснемане. Той казва, че е изненадан, че това е направено, защото нищо не променя в фактическата обстановка. Но не му е докладвано, че лицата са забелязани от Петков. Не им е искано заснемане от дирекция на полицията, не им е искано заснемане от специализирания отряд за борба с тероризма. Същия ден служител на областната дирекция на МВР във Велико Търново се свързва с служител на специализирания отряд за борба с тероризма и заявява, че имат записи и ги предоставят. Но служителя на специализирания отряд за борба с тероризма не е уведомен, че същите лица са забелязани. Искам да припомня нещо.
че всъщност, според психологическия профил на лицето, той е изключително раздразнителен към две неща. Поведението на децата и униформени служители на МВР. Всъщност е ескалирал един процес от 20 януари, който се активизира в последните дни преди провеждане на операцията. Нещата ескалират и би могло и това присъствие на униформените служители да се приеме като ескалация, тъй като чистачката от училището споделя, че на 13-ти Петко Петков е споделил пред нея, че утре взима пушката и ще избие децата. Сега, господин главен секретар, правите така вметки за самопростреляли се служители, а пък така ние ги следиме тези неща. Става въпрос за Павел Ангелов. Бихте ли потвърдили, той ли е единият служител, който е заснемал с камера или не? Просто, ако е някаква тайна, кажете, не мога да го съобща. Защото лицето Павел Ангелов или служителя Павел Ангелов има много топли връзки с лицето Бойко Борисов. Това искам да разбера от вас. Има ли някаква връзка или няма? Ако няма, кажете няма. Просто приключваме. Не знам доколко имам право да обявя име на служител все пак. Не мога да отрека, че това е името на лицето. Потвърждавам, че е той. Потвърждавам, че се казва така. Какво е наложило? И тук може би е разковничето на всичко това, което се развива след това като ситуация. Кое е наложило стрелба преди щурма с халосни патрони? Защото от това, което вие говорихте за психопортрета на този човек, тук се казва, че той е раздразнителен към деца и униформа. А смятате ли, че той ще бъде благоразположен към стрелба, която чува в 5:30 или 6 без 15 пред дома си? Това е провокирало всъщност цялата тази агресия и тук вече се задават другите въпроси. Защо са изстреляни над 300 патрона? Защо е избран този метод за проникване? Защо не сте изтеглени екипите при първото раняване на елитният служител от СОБТ? Защото по принцип винаги се изтеглят и след това се планират нови тактически действия. Това са въпроси, които трябва да дадат отговора на всичко това, което дискутираме. И тук това, което е изключително важно и това, което беше казано от колегите, защо при положение, че имаме психопортрет, който вие го цитирате от 2012-2014, майката не е изведена? Защото представете ли си днес, ако трябваше да говориме и да обяснявате колко сте велики в системата на МВР в момента, ако имаше още жертви, ако беше убита майката, ако бяха убити съседи, защото съседите изведени ли са, и да гарантираме, че няма да има разрастване на ситуацията с тежки последствия. Повтарят се въпросите, господин Цветков. Не, те не се повтарят. Повтарят се. И в тази връзка искам да дадете вашата лична отговорност при планирането на тази операция, защото вие сте висшата професионална фигура в Министерството на вътрешните работи и вие носите конкретна вина за загубата на един човешки живот и за тези колеги, които ги изложихте на тази опасност и да бъдат тежко ранени. Затова вие кажете, вие как чувствате вашата персонална вина, а не за това, че някой служител отишъл да снима, дори да го е направил. Проблем е, че вие не може да следите или да координирате действията на съответните полицейски структури в Министерството на вътрешните работи като висшата професионална фигура. Аз подчертах, че това не е било част от субординация, това е било някаква самоинициатива. Добре, директорът на сегашната областна дирекция Велико Търново, той е бившият началник на районно полицейско управление Горна Оряховица, нали така? А вие сте поне роден, живеете или сте живял там и познавате абсолютно цялата ситуация, дори може би сте запознати с този случай в годините назад. Благодаря ви.